Повишената цена на агнешкото месо дни преди Великдения Гергьов ден е обяснима предвид по-високите разходи за производство. Коментар прави земеделският министър Иван Иванов. Специално за животните под селекционен контрол ние покриваме на 100% разходите по технологична карта, които сме направили като анализ и изчисление. В размер на 38 лева на глава животно ще бъде субсидията по така наречената COVID мярка, като целта ни е наистина да поддържаме нивото на фермите, за да работят с необходимите средства, които държавата осигурява, съответно да осигуриме нормална цена на пазара. Коментираме, имаше различни искания от асоциации, включително да се забрани вноса от Македония, което се е случило в предходни периоди. Това е дискутируемо и тук го дискутирахме, защото нашата родна продукция в момента не достига, за да запълни 100% нуждите на вътрешния пазар. Това беше също така коментирано. Така че може би няма да направим 100% някаква забрана и да се внесе и чуждо месо от Македония. Делът на българската продукция за празничната трапеза ще е максимално голям, обеща министърът. Считам, че някъде около 60-70% ще покрие произведеното тук нуждите на пазара. Другото трябва да бъде, може би, набавено през внос. Северна Македония и къде другаде? Какъв внос? Традиционно внасят от Северна Македония се внасят. И са правени опити през Румъния се внасят, но те предимно са за реекспорт минават от тук през България. Пак казвам, нашите здравни власти няма да допуснат нелоялна конкуренция. Бабака няма да допусне създаването на нелоялна конкуренция на пазара, да бъдат ощетени българските земеделски производители. Вършиме си работата. Земеделското министерство направи заявка, че ще се бори с сивия сектор в животновътството. Примерно една такава ферма, която сме набрали в момента, заради недобросъвестни фермери, тя била ощетявана, тъй като през годините стана известна така една думичка, нова субсидия въдство. Ние искаме да сложим край на този начин на прехрана на някои хора. Имаме някакви предварителни данни на база сравнение с темата ВЕТИС и реално подарени декларации, заявления пред областни дирекции по земеделие за това какво се случва. Затова ще правим тези проверки. Европейската комисия иска ние да сме предприели реални действия, защото да говориш предварително, без да си показал какъв резултат от проверката, води до финансови корекции на общата рамка на селскостопанската програма. Нещо, което се е случвало преди, знаете, изхвърлени са така в пространството бройки, суми, които в последствие при одитни емисии идват и не налагат корекции. Страната ни продължава да настоява за разработване на отделен механизъм за държавна помощ, подобно на COVID-мярката. Това искане се поставя на Съвет по земеделие и рибарство пред агроминистрите от Европейския съюз. И съответно поискахме да дерогация на регламента за деминими, за да бъде увеличен на размера на деминими, защото тази година сме вече вземали максимум и той е раздаден. Да получим възможност да го допълним, за да компенсираме още земеделски стопани, но очакваме, надяваме се Европейската комисия да приеме тези наши искания. Иванов коментира и последните промени в състава на Агроведомството и Държавен фонд Земеделие. Искрено се надява да има скоро време специалист. В момента правим подбор наистина да бъде специалист в сферата на горите. Така че надявам се следващите дни да бъде назначен от премиера такъв, защото заместник министър назначават от премиера. Освобождаването на двамата заместни директори на Държавен фонд Земеделие. Единия беше по собствено желание. Мотивите за освобождаването на другия трябва да се обърнете официално към Държавен фонд Земеделие, защото това беше тяхно предложение. А как ще решите болният въпрос с напоителни системи? В момента с напоителни системи работим много сериозно. Те получиха тази година пълния обем на средствата, които са за противодействие на вредното въздействие на водите. До сега не бяха го получавали, което ще даде възможност да направят известни преструктурания, да започнат да работят със собствени сили за ремонти на диги и на съоръжения, да не изтичат пари. Знаете, че бяха прекратени договори за 107 милиона лева, които съгласно представените доклади от различни институции, щяха да доведат до 25% и повече финансова корекция на Путилсем, които щяха да ги фалират. Мисля, че за следващия месец ще бъде одобрен прием нов. Те ще кандидатстват, съответно ще изберат вече прозрачно изпълнители и да могат да рехабилитират тази система за напоителна система.